Здравейте, аз съм Чимо. Аз съм Боби. Днес ще отваряме 49 неща в Brawl Stars. Ще отваряме 42 Стардропа и 7 мегабокса. Да започваме. Започваме първо от мегабоксовете. И първото нещо е 6. И абсолютно нещо. Сега е вече. Отваряме 1 мегабок. Нов скин на Барли. И 6 кредита. И нов скин на Стар. На Франк. И той е на Франк. И абсолютно нищо оставили. И от моя мегабокс оставили нищо. И 4 неща. И сега троповете. Сега. Изпакваме. Друго е да продължаваме по Ето само ред. О, супер ред. Пакваме. Епик. По-добре. Subscribe. Рейка. Супер. Рейк. Таксове. Епик. 200 монети. Пакваме. Друго е. Явно късмета тук ни е заминал. Легендари! Това пак е хубаво. Епик! Много е. Значи е друго. И... Музик! Егър! Егър, много бре! Не. Не. Как е? Друго е. Епик! И... Накрая само да кажем, че ще играем с тези бройлери, ще ги тестваме и скинове. Рей! Добре.
свършиха ни изправя блоковете. Явно ще играе. Вече ще пинем малко лава беер за късмет. И ще започваме да играем. Първия и ще го отброите на Едгар. YOLO! Woo! This is so lame. Отброихме го на 9 стара. Започваме от първото ниво. Зареждаме. Абонирайте се за канала, ако ви е харесало видеото, пишете коментар и да започваме. Поставяме да то отправането пред посетора. Убихме Спайк. I'm lagging. Намаляхме малко звука на телефона за отиваме. Окей, даваме идвай. Още една жертва. И първа игра, окей. И да мисля, че заради лава беера. Сега той ще играе. Този път той ще играе с Барли, новия му скин. И накрая ще направим боксинг. И нека да започваме с Барли. Нека да видим другите как ще се справят. Че малко Барли не е като Едгар, като му дойдат да ги удрят. Много бърза е като примерно народа, как се казва се? И пишете още какви неща искате да направим. И сега последния ми бродер. Чакайте. Аз не съм наред с бродерите много. Фран, къде си бе, момче? Пускаме. По-скоро има и още един скин. Дето той ще го тества дали е добър. Играем пак на нокаут. Чакай, забравихме.
Тук май се бият. Не се бият май. И то като цяло всичките игри са ни победа. Сега и той ще играе с Франк, защото и нека да започнем с Франк. Добре. И последната игра, и аз знаех, че ще е така. Пак се говорих и сега да отворим нивата. Пак един. От нас чао! Абонирайте се за канала, харесайте това видео, пишете коментар какво още искате да направим и чао!